When I first met Stepan, we did a couple of documentaries together, and we were very pleased. And Когато се срещнахме, ние направихме няколко документални филма заедно и резултатът беше добър. And we were talking about this project and about Sofia Serdica, a 2,000-year-old city, and we realized that this was too good of an opportunity to pass up to show the world. Това е прекрасна възможност да покажем на света един град на 2000 години. I mean, everybody goes to the movie theaters and sees the multi-million-dollar films with action heroes and everything, but we really miss what's really important many times, which is this, our history. Всички ходим на кино, влизаме, гледаме екшен филми с страхотни герои, но това, което в световен план пропускаме, е да заснемем и да видим това, което е историята на света. So Stepan and I decided to do this on our own. We're not funded by anybody as of right now, which is kind of sad because those multi-million-dollar films, it's fairly easy to get funding, but something like this, which is really important to the history of the world, it's very difficult to find someone to not only put their heart into it, but to put their finances in it as well. Финансирането е сложно, няма да се оплакаме, разбира се. В момента сме инвестирали от продуцентските си компании, общо ето лични пари, но се надяваме, че в крайна сметка този пропуск ще бъде запълнен от големи компании, които иначе инвестират в мултимилионните продукти екшен. And while anybody could shoot a documentary film about the things that are already done, our idea is to film the process, because many people don't know here or internationally that this actually was the site of Serdica, one of the most important cities of the Eastern Roman Empire. Решихме да променим начина, по който се снимат такива документални филми. Хората обикновено отиват и снимат нещо, което е готово и показано, а ние започнахме обратно. От първия ден на разкопките, за да видим докъде ще стигнем. Включително на нас също ни е любопитно какво ще стане с този филм. And our hope in the end is that it reaches world presence and that it brings a lot of people to Sofia and about the rich history of Sofia beyond Han Krum and 600-700 years earlier. Ние се надяваме да привлечем гости, туристи на града, защото освен античната история имаме и тази на Хан Крум, която така също е особено любопитна. Само да представя, ето тук е оператора на филма Никола Барбов, композиторът е отзад от Симеон Германов, той ще напише късно и ранно антична музика. И така, това е около този филм. В момента преговаряме с няколко американски локални ТВ канала за излъчването в Щатите, както и с една голяма продуцентска компания в Западна Европа. На втората пресконференция, която вече ще бъде направена, за да ви покажем какво сме свършили, ще ви обявим и съпродуцентите от телевизиите по света.